Какво става, хора? И пак какво става? Днеска ще играем малко сам. О, да фа. Това клипче ще бъде кратко. Стига си викал, бе. Ево метките става и мощно така. Стига съм бил, бе. Снимаш ли? Да. Добре. И да, здравейте и от мене. Аз съм директор ЕГ. Играм Dark Light. Алекс игра с хубав игра. Да, Тирекс. Сега ще добавя. Хора, сега ми е много морено и няма да мога да ви покажа как се прави туториала на този клип, как съм направил да играя GTA и Сампи или най-различни там някакви игри. Литай. И... Това си мисли, че играм от компютър, човек. Лагва ми жестоко, има лаг фикс ли е там, каквото е? разбира се, нищо не чувам. What the fuck? Защо? Аха, да. Това може да валим. Нямам карта. Да факт, някакъв ме стреля. Не! Стига! Това клип ще бъде кратко. Слизай! Бягай! Бягай! Така малко ще покараме. Мале, гони полиция. Не си напредставя какви яки скинове има човек. Айде, нинджа. Ето с нинджа тук. Бягай! Колко време с тия типа? Знам ли? Знаеш ли? Yeah, if they don't win, men will
their wives with good reason. They gotta start playing to win, trying to score some on the other team. Сега само не разкарват с някакви стаи, които не харесват. Това беше от мен, хора. Дано да ви е харесал този клип. Айде да... ще поиграме още малко, айде. Уоу! 7900 хора. Още малко изпираш да снимаш ли? Да, ще играме на това. На другия. Не знаеш на кое, няма нужда да казваме. О, това, капан. Хора, между другото, ще пусна IP-то на този сервер, който иска да играе. Това беше от мен. Дано да ви е харесал клипа и до скоро!